И здравейте хора, аз съм Марто и днес играем CS 1.6 на Мега сервера. Да, майко, това ми надъни главата е. Да, не съм толкова добър. Чайки, че ме стиха. Дел! Хора! Нищо. Аз си пише този хейтов. Да, и това е първото ми видео в CS 1.6 и сега ми пръснаха главата. И някакъв пусна джедай. Добре, да я напишем, кажете хи на YouTube. Да. Това пусна джедая. Браво на него. Опс. Сори. Вау! Беги! И да, това е респаун сервер и е с бъни хоп, ето виждате. Чипа, как ми го убих. Чай сега, тук на нашата база много нищо става тук. Майко! Чакайте, бе! Виж, те много се стрелят, бе. Да, ще изиграем още 2-3 рунда и ще спирам клипа, само иска да покажа сервера. Да. Да, презаредим. Добре. Направихме нещо. Фак! Мерси. Как ме стреля. Така. Това ще ми е последния рунд и ще изпирам клипа. Още 2 ще изиграя. Времето мина. Да, аз си пишах хейтов, направих 13 от 7. Чай да се рестим скоро. Газ. What the fuck? What? Какво става? Вижге, бахте наглите. Само в нашата база ми седят. What? Това с този джедай как няма да се спре, бе? Гледай го, брат, с този джедай. Сега му ебахме. Аре, джедай! Какво стана, момче? Ще си нафармим тук. Какви са тия? Какви сте ви, бе? Добре, айде да спрат да ме убиват и да спирам клипа и че да стана едно нищо. Ако искате поредица в този сервер, пишете долу в коментарите, да. Почти! Набих му хетката. Да, много хора си мислят, че съм хак. Просто са някакви садери. What?
майко. И да, кажете баба на TikTok. Да, надявам се този клип да ви харесал. Ако може, се абонирайте за мен, харесайте клипа и напишете долу в коментарите дали искате поредица в този сервер. И чао!